Коледа наближава и потребителите се готвят да пазаруват, а инфлацията в еврозоната за ноември се очаква да бъде 2,4%. Това сочи бърза оценка на Евростат. Цените на храните, алкохола и тютюневите изделия са намалели с 0,5 на 100, а разходите за енергия само с 0,3 на 100. Ако тези цифри се потвърдят, това ще бъде спад с 5 пункта спрямо септември. Обоздаването на инфлацията идва месец след като Европейската централна банка спря 10-месечно поредно повишаване на основните лихви. Въпреки, че краткосрочните перспективи остават неблагоприятни, очаква се економиката да се засили отново през следващите години, тъй като инфлацията допълнително намалява. Реалните доходи на домакинствата се възстановяват и износът в еврозоната се увеличава. Унгария има най-високото ниво на инфлация в еврозоната 9,6%, следва на плътно от Чехия с 9,5%. Белгия, Италия и Финландия от друга страна са в дефлация. При тях индексът е под 1%.